Препоръчвам да живеете това удоволствие заедно с вашето семейство и да разберете много един за друг, както и да оцените любовта и щастието в семейството. Всички родители, които се чудят какво да направят, за да стигнат до децата си, да излезнат от забързаното ежедневие, да посетят този прекрасен курс. Прекрасно преживяване за свързване и отваряне към децата ви, към вас самите. Семейството е най-важното. И хората, които стигат до този извод, нека да заповядат тук. Ще бъдат добре посрещнати. Това е един невероятен рай. Да изградим синхрон между нас двете, да се радваме на времето заедно, да се справяме с предизвикателства и се прибираме вкъщи с огромна доза страхотно настроение и много любов. Изключително вдъхновени от това, което преживяхме изминалите 2 дни. Тръгваме си по-сплотени, по-вдъхновени от това какво значи да прекарваме време заедно по един активен начин. Много докосваща програма с голям промисъл. Хареса ми както планирането на задачите и как са построени като последователно самото изпълнение и после онова чувство, което остава у нас след като сме го изпълнили. Много съм благодарен и някой ден се надявам да има продължение и да дойдем отново.